Така, не знам дали знаете онези загадки, така да ги наречем, в които имате две снимки. Едната снимка има, нали, всички неща, които трябва да има на нея, на другата снимка няма някои нещата, които има на първата снимка и трябва да намерите разликите. Всички сме ги виждали, всички ги знаем, всички ги обичаме. И днес точно това ще правим. Преди бях голям факир на тия неща, така че сега ще видим как ще се справя. Ето тук ще има един таймер за всяка една загадка. Ще си дам примерно 20 секунди. Не, това е много. 15 секунди. 15 секунди, в които да я реша. Вие може да решавате с мен. Ако за тези 15 секунди не успея да реша, това е провал. Продължаваме нататък. Има 10 броя такива. И на края на видеото ще видим колко аз съм направил. Може вие да участвате заедно с мен и напишете долу в коментарите колко вие сте направили. Ако случайно сте нови и не сте се абонирали за канала, може да се абонирате, да бежаме 260 000 съба и бих го оценил, ако, нали, subscribe, подарите един таковата на него. Да бъде загадка. И една. Така, това е първата. Може ли да намерите 5 разлики? Добре, търси 5 разлики, да бъде смърт. Така, ето, едно. Това тук е едното му на штунговицата, на това го няма. Перки, мерки, не. Така, така. Ето това тук е жълто, това е синьо. 2, 3. Хайде бе, братко мой. Коса, глава, очи. Така. Ръкавици. 4. Тук на товато. Мисля, че минаха 15 секунди. Минаха ли 15 секунди? Добре, май 15 секунди е малко, няма значение. Така, 4. Къде е последната? Още една ни трябва. Това е по-трудно, колкото си мислех. Добре, със сигурност вече 15 секунди са минали, така че това е провал, но все пак да видим. Добре, тази я познах. Това не го познах, е това. Добре, тази я познах. Само е тази ми остана. Добре, така. Първата. Провал. Загадка номер 2. Как ще изглежда пирамидата, ако я погледнете отгоре? Имаме 15 секунди. Да видим сега. Тук имаме лилаво, жълто, зелено, червено. Лилаво, жълто, лилаво... Ами това е. Отговор C. Да, така е. Вие сте магиостик. Номер 3. Колко трябва да намерим тук? Отново 5. Бре, търсим 5. Сега. Така. Добре, тук. Хайде, поне една. Добре, тук едното такова липсва. Едно. Трябва да си ги боря. Часовника 2. Часовника е различен. Тук нещо има ли? Штонг, мойк. Тук няма никой. Така, 2. Хайде, бе, брат. Добре, 15 секунди беше прекалено бързо. Не трябваше да е 15 секунди. Това тук е различно. 3. Прозорци. Тук е храсталица в 4. И последната... Хайде, бе! Биг Брин! Нимо. Предавам се. Ще акам. Добре, мислех, че ще е по-лесно, отколкото си... То не е толкова лесно, колкото... Къде е тъпото нещо? Я да видим. Добре, часовника, това. И това. Това? Е, тука кое е различно? Това малкото го няма. Добре, тия са много тегави. Толкова малки неща. Така, до тук може би само една съм отговорил. То не беше дори, нали, за разлики, но няма никакво значение. Сега, номер 4. Намерете грешката в тази картинка. Грешката каква е? Да видим. Сега. Имаме жираф, лъв, кенгуру, слон. Тук имаме още някакъв, още жирафи. Това е прилича на Африка. В Африка е кенгурата. Кенгурата са в Австралия. Дай да видим. Кенгурато не живее в Африка, а в Австралия. Ех, майко, много добър то. Добре, значи до тук точно това ли трябваше да направим, не съм го направил. Да отгадваме, нали, разлики, но поне нещо отговорих правилно. Да видим сега. Номер 5. Братята с камази, я да видим сега. Колко са? 4 разлики. Добре. 4 разлики да бъдат. Трябва да гледам много. Добре, първата я намерих. Така, нали, да бъде таймер сега. Първата я намерих. Едно. Чувстваш ли се, лайно?
нещо в косата ще е 100%, ама не знам къде. Две? Ето, намерих тук една коса, липсва. Ти си Шкембе. Така. Две. 15 секунди беше прекалено малко. Не го изчислих нещо като хората. Две, две, две. Братята Скамази са много тегави, бе, братко мой. Добре, до сега, поне на последната запецвах сега. На предпоследната, даже две не успях да позная. Това е несериозно. Оп, намерих тук да липсва едната лудница. Не знам това какво е, но тук го няма. Така че това е 3. И... Опа, намерих го. Ега да, в този постер. Тук тази лудница липсва. Добре, тук ги отгаднах всичките, мисля. Да, 1, 2, 3, 4. Добре. Много добре. Но не е никак добре, защото 15 секунди никакъв шанс. Но този път поне ги отгаднахме тези всичките, така че да бъде номер 6. Да намерете фигурата, която се отличава от останалите. Тази? Не. Тази? Ще всички са различни. Тази? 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 Правилният отговор е първата фигура, защото всички останали имат по един ъгъл. По един... Къде бях ъгъл? Не знам. По един белег, който ги отличава от останалите. Втората фигура има черно чертания, третата е по-малка, четвъртата е сива, петата е по-различна форма. Само първата няма нещо отличаващо. Отличително в нея. На боба ти фърчото. Тук колко търсим? 5 разлики. Да видим сега. Единят, веднага часовника намираме. Син 1. Косата 2. Пръст, нещо в пръстите ще има 100%. Добре, нещо отзаде да видим. Отзаде, отзаде. Няма никой. Облаци, моблаци. Всичко е точно. Ох! Тук има обица, май? 3, може би, не съм много сигурен. Това е най-тегавото до сега, бе. А, тук отзада вече не знам, на 4 са май. Отзада пясъка липсва, така да не липсва, е издут, тук къде е издут. И остана петата, мисля. Петата е тука. Не, чакай, това не е такова, това не е разлика. Лентата, бе! Въз това как не го видях? Лентата на гърба им, бе. Добре, явим. Всички ли отгаднахме? Добре, обицата, часовника, косата, лентата и пясък. Багиосник. Никакъв шанс за 15 секунди, но ги отгаднахме поне всичките. Какви образи виждате на картината? Тигър, гарга, паяк? Тигър, кон и орел. Е, орел е като гарга, тигър, пак кон. Добре, 2 от 3 ста. Ще се чуем. Между двете рисунки има една разлика, каква е тя? Ой, една разлика тук ще е. Това ще е тегаво, що ме само една. Добре, да видим. Едната разлика. Огледална е? Не. А, ето я, намерих устата. Това беше май за 15 секунди. Устата. Що ме само една? Абсолютен факир. Добре, последното. Свържете всички звезди само с 4 прави линии. Всички звезди само с 4 прави линии. 1, 2, 3, 4. Не. Как така е? Само 4 прави линии. Ми... 1, 2, не. Това е нещо, което е мега елементарно. Сигурен съм. Аз се опитвам да го направя прекалено сложно. Нямам никаква идея. Я да видим. Така. Така. Чакай по диагонал. Така. Така. Ама чакайте, не ми каза, че мога да излизам на това. Гледайте тук как са ги направили без да има такова синьо поле. Аз откъде знам, че мога да излизам навънка. Я гледай. Джуджуцуто, да, така е, баба знае. Това е несериозно, това не се бори. Добре. Не знам на колко отговорих, но не бяха на много и със сигурност не бяха. Може би само една от успях да отговоря под 15 секунди. Тя бяха тегавички. Все пак, в коментарите може да напишете вие колко сте успели да
отговорите. Ако искате да гледате предишното видео, ето там. Долу може да цъкнете и се абонирате, ако не сте се абонирали. И ще се видим, когато се видим. Махайте табелки.